Какво ям в един мой ден се превърна в една от любимите ви поредици, така че няма как да не продължим. Напоследък в TikTok ми за супер вкусни неща и въпреки че аз не съм много по готвенето и това да си правя сама, викам си, не е време. Обелих си домата и авокадото, което оставих в тази купичка. Между другото, аз винаги си беря домат, така ми е много по-вкусно. А това, хора, е най-хубавото песто, което наистина някога съм пробвала от Фантастико. И ако обичате капрезе, песто и така нататък, определено препоръчвам да отидете и да си го вземете. Размачках авокадото и песто в купичката, като добавих черен пипер и сол, за да вкуся и да е по-солено, след което си наредих на сандвичета, добавих сьомга, върху сьомгата сложих домата. Отново сложих черен пипер и сол, пресно, като разбира се не е задължително, сложих от авокадото и върху горната питка, за да е по-сочно. Този студен чай ми е любим, между другото е доста здравословен. Аз по принцип не следя много такива неща, но бях мернала, че 12 калории, което звучи брутално. Сандвичите бяха много вкусни, не са много сочни, след което ядох малко баклава. В мозъчета ще кажа, че дадох само 2. Време е за вечеря, аз ставам към 2, закусвам уж към 3, така че сандвичите реално бяха следобедна закуска, да ги в 3. Исках да си направя паста карбонара, но за първи път по оригиналната рецепта, в която всъщност няма сметана. Част по принцип съм си правила, но винаги с сметана. Взех 2 вида пармезан. Гледах възможно най-проста рецепта в TikTok, сложих водата да заври, спагетите, разбих всъщност 3 жълтъка, след което настръгах и пармезана в купата с жълтъците. За паста точно такава, каквато я правят италианците, и я сварих малко по-малко. То на пробвата си пише, за да е паста ал денте, трябва да е 7 минути. Паста ал денте е точно така, както те си я правят. След което започвам да се готвя панчетата, което всъщност е бекона, с който се прави паста карбонара. Добавям жълтъците, където съм варила пастата, при жълтъците и пармезана. Стори ми се обаче доста така рядък соса, затова добавих още пармезан да стане по-гъст. След това добавих и пастата в соса. Погледнете колко брутално изглежда. Аз хубаво си разбърках, но бях забравила, че добавя бекона, така че го добавих, наново я разбърках, няма проблем. След което си сипах, ето го и крайния резултат. Много ми хареса определено, но за жалост доста я бях пресолила, така че внимавайте. Въпреки това се изядох, между другото, знаете, че аз правих 2 порции, не слагайте толкова паста, ядох по 2 и това е.